И доста напрегнат матч стана. С двата отбора беше жизненно важен този матч, трите точки. Не се получи наистина двубоя, който очаквах да се получи, не се получи футбола, който искахме да гледаме и да играеме, но за нас беха важни и трите точки. Там нататък ще си направим анализи. Агресията, която имахме предишния матч, този матч малко отстъпвахме. Не бехме достатъчно агресивни, нямахме достатъчно свежест и нямахме така подкрепата на халфовете към нападателите и бехме лесно предсказуеми. Все пак играхме срещу един добре балансиран отбор с така добри попълнения в отбора, които умеят да играят с топката, играят бързо, пъргаво в средата на терена. Имахме си нашите проблеми. Най-важното от този матч, че успяхме да вземем трите точки. Можем сега 2 седмици да си направим анализ и да можем да стъпим на краката, да може да работим тук нататък. Въпрос? Смяната на Божилов какво е породена? Дали би някаква травма да има или просто това си е ваше виждане? Това си е мое виждане. Исках да освежа атаката с влизането на Паломи, но малко повече острота да дадем, да задържа топката по-дълго. Божилов се поумори малко, така че исках повече да освежа атаката, както и с влизането на Стамен от дясната страна. Не се получи точно това, което исках, но Паломино излезна на голово положение, може и да реализира. Господин Ганчев,